Господин Станулов, как се развива българската авиация през 2023 година? Най-важната характеристика за 2023 година и българските авиокомпании може да определиме, че ние се възстановихме практически след тази ужасяваща криза в авиационния пазар 2021 година. Всъщност, като цяло 92% от броя превозени пътници възстановихме, като по редовни линии, включително най-голямото летище София, дори надскочихме силната 2019 година. Няма фалирали авиокомпании, няма спад на нашия флот. Намерихме си пазара отново, върнахме се на пазарите и то на едни от най-капризните пазари, ако мога така да кажа. Европейски? Да, ние трябва да схващаме в крайна сметка себе си като европейски превозвачи. В крайна сметка България е отдавна член на Европейския съюз и този общ европейски пазар трябва да го възприемаме и като наш. Какви са очакванията ви за 2024 година? Не може да кажем, че ще бъде коренно или значително по-висока, защото така или иначе има сдържащи фактори. Например, войните. Ние загубихме пазари, Черноморието, включително и това най-силно се отразява на туристите от Русия, от Беларус, от Украйна, сега и от Израел. И това, за съжаление, очакваме, че продължи и тази година. Това е едното. Второто, че всъщност развитие на флота не може да предполагаме, тъй като продължава да има проблем с доставката на различни жизненно важни възли и агрегати за самолетите, включително двигатели. Трудно се намират повече самолети, тъй че да приемеме, че умерен ръст, може би 5-7, не много е, 5-7%, хайде, така да кажем, ще има ръст. А повечето български авиокомпании в момента се оказва, че над 70% оперират на чужди пазари, а пък съответно за България и примерно за българското Черноморие има недостиг на самолетен капацитет. Как виждате развитие на ситуацията? Откровенно казано, това с недостиг на капацитет, българските авиокомпании, ето днеска правихме и пресконференция, вие участвахте, няма в крайна сметка авиокомпании, към които са се обърнали туроператори и на които ние да сме отказали услуга. Сега, наистина въпросът опира до там, че ние си имаме цена и тази нормална цена, тя е българска, някой трябва да се съгласи да я плати. Защото за нас още един път икономическата ефективност е изключително важен показател. Ние няма как да поддържаме висока безопасност на полетите, ако не покриеме разходите си. Ще се осъществи ли идеята за Бургас Ер, каквато вече се така появи в пространството? Значи за авиационния бранш е изключително важно всяко едно бизнес начинание да започва с едно много сериозно търговско проучване, пазарно проучване. В противен случай самолетите са много скъпо средство и ако те не бъдат осигурени пазарно добре, то много бързо може да изпадне в несъстоятелност, което и да е начинание. Дали ще се осъществи Бургас Ер или не, зависи от това какво показват предварителните проучвания. Това, което четох в някой, не помня кой беше източника, че те ще летят евентуално с 3 самолета, единия от и до региона, другите 2 ще бъдат предоставени на лизинг. Ако това е наистина проучването показва, че това осигурява добра ефективност, ще съществува. Ако не,
Научихме се всъщност ние да търсиме своята ефективност и да си поддържаме нивото на икономическа състоятелност. В противен случай, пак казвам, няма да може да съществуваме.